2006 Иванова и днес ще правим кукла, рисунка на Флора Енчантик. Аз откъде тази кукла взех. И така. И да започваме. Нужните цветове ще са ни жълто. Тоест, ето жълто. Жълто за лице, за кожа. Розово за дрехи и обувки, крила. Кафяво за коса. Зелено за очи, дрехи и крила. Ще за всичко. И това за очите. Първо започваме с лицето, т.е. жълто. И така, да започваме. Ето. Лицето. От лицето сега ще му направим очите. И ето вижте. Ето. Тук и ни писки очите. Ето такива манички. Да направим още едночко. Защото това е Флора Енчантик. Устата. Чакайте. И готово. Сега врате. Е така. И да започваме дрехите. Намерим едно ето такава. И от тук очертавам само ето това. Като затяваме с розово. И италианото ще бъде по средата. Продължаваме с останалото. Това. Ето. Съм се затворил хубаво. Ръкавиците допълвам. Те са зелени. Всички казват, че ръкавиците на Флора са розови, но е грешно. Грешното предполагат деца. Ръкавиците на Флора и ето. И ето е Флора. Така. Продължаваме с косата. Просто му пита как се казва, нали, ти да знаем, аз ще спочва
шпага, Даниел може да там го рече, или ти от това на паляк, или гълъбо. Може да е знам с гълъбо, защото стига да стига до София, няма. И тук зелено и зелено. Не съм слушала списъкилите на Флора, спокойно. И розово. И розово. Ето я Флора. И сега да започваме с крилцата. За съжаление, Флора няма моя тип крила. Големи крила. За мен трудно са ми се рисуват и ето ги. Просто е така. И ето ги крилцата. Сега да сложим зелено. Така крилата, за съжаление, ги правя в мой стил. Аз както се знам. Тук са зелено. Стил зелено. Така. И стилката в мой стил. Така розово. Сега ето е моята Флора Enchantix Флора. Сега само да напиша Enchantix. Също там горе. И ето я. Флора. Ето го. Флора и Enchantix. Благодаря, това беше от мен и чао!